експериментален модел на име Ава, вдъхновен от медицински изследвания, разкри ужасяваща визия на това как ще изглеждат някои инфлуенсърки след 15 до 25 години. AI моделът, както виждате, се отличава с доста зловещо изкривени черти, липса на коса, огромни устни, неестествен тен и прегърбена стойка. Деформираните черти на Ава, като подутите бузи и брадичката, пък са ефект от многократното използване на филъри и други козметични продукти. Някои реалитите ще трябва да правят доста повече подбор след 10 години, за да са лицеприятни. Тя има и тъмни кръгове около очите, които са възпалени и сухи вследствие на дългите нощни сесии в обработка на снимки и видеа. Влиянието на синята светлина и нарушеният сън също спомага за тази визия. Създателите казват, че този модел няма за цел да обижда инфлуенсърите, а да бъде предупредителен сигнал за това, как дори хората, изкарващи парите си с тази професия, не трябва да прекаляват.